И здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как играя Roblox и да гледате на YouTube. Ето ми е профил. Сега гледайте. След час 5 до час 100. И добре, сега спечелихме. Сега избрахме всички до този рунд. Ради. Аз знам и от тук хубави скривалища. Добре, инсенса. Сега гледайте къде ще се скрия. Чакай, трябва да падна. Ето тук. Гаджета. Ако някой знае от този скривалище, да дава лайк, че ще направя до час 100, че ще игра много рунди, искам малко и после ще игра нещо друго, може час много го да направим и зато гледайте до края на видеото. Но ще направим 100, 200, 300, 500 и така, не така. Ще играем малко друго. Пак спечелихме. Това ще се видим. Добре. Мога да ви покажа. Ето той беше мълдъра. Чакай, го намериха му. Тиваме. Тук сега ми удавничка. Така ми удавничка. Да. Това е много красиво. Избрахме ето вече. Виждате ли? Ще ви покажа после един. Ако умира, мога да ви покажа едно тайно. Хора, ще се видим и дойдехме. Аз не съм видял каква съм. Добре, ама да видим, ако съм иносен, трябва да се крия и зато много... Да. Добре, аз не искам съм милиардър. Така иначе. Влизам от начало и да. Сега ще ми свърши времето, защото ще игра нещо друго. И ще гледате какво ще играя. Да. И до виждане след час 2.